Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как може да си приготвите един страхотен бърз обяд, а защо не и вечеря. Става въпрос за кесадия, една много желана рецепта в канала от доста дълго време. Аз съм избрал да ги приготвя с пилешко месо, тъй като то се сготвя изключително бързо, а може да използвате между другото и останало, ако сте си правили предния ден цяло пилешко месо, просто да го накъсате и така спестявате дори още повече време. Който и вариант да изберете, винаги залагайте на българско прясно пилешко месо. Аз отново гласувам доверие на нашите приятели от Лудогорско пиле, като за тази рецепта специално съм подбрал пилешки гърди, защото, както вече казах, те се готвят изключително бързо. Започвам като мариновам леко месото, буквално за 4-5 минутки, докато си приготвя сосчето за кесадиите, след което ще го изпечем, а докато се пече ще си нарежа и необходимите зеленчуци. За гърдите може да подходим по два начина. Единият вариант е да ги направим на тънки дълги парченца, които се пекат изключително бързо в тигана, но ще имаме пък голяма бройка. Другият вариант е да ги изтъниме леко и да стане нещо като пържолка. По този начин ще имаме само 4-5 парчета месо и по-малко въртене в тигана. И по двата начина става чудесно. Окосявам месото с 2-3 супени лъжици зехтин и малко подправки. В моят случай това са риган, кимьон и малко чесън на прах. Тук съвсем спокойно може да използвате и мексиканският микс от видеото ни с енчиладите. По желание може да добавите и малко лют пипер, аз ще сложа 2-3 щипки пипер кайен, както и малко черен пипер. Разбърквам всичко много добре и оставям на страна за 5-6 минутки, тъкмо и месото да има малко време да отвърне, да не е ледено от хладилника, когато го сложим на тигана. През това време ще приготвя и соса, за който ми трябват около 100 грама заквасена сметана. Сипаме директно в блендер, защото към нея ще добавя една скилитка чесън и половина авокадо. Ако е по-дребно авокадото, може и цяло да сложите. Хубаво е авокадото, което ще използвате, да е добре озряло. В моят случай не е особено добре, но нямаме време да го изчакваме още 2-3 дни. За да извадите костилката по-лесно, може по този начин с ножа да я завъртите. С помощта на лъжица обирам месото отвътре и го сипвам в блендера. Ето, може да видите, че остава само обелката. Вкусявам с няколко капки лимонов сок, тъй като заквасената сметана така иначе има своя киселост. 2-3 супени лъжици зехтин, малко сол и черен пипер и за аромат аз ще добавя пресен кориандър. Предполагам, че доста от вас няма да имат такъв или ако не може да намерите по пазарите, може да го замените с малко прясна мента или просто да ги пропуснете изцяло. В моят случай аз си гледам на терасата, за това имам. С това нашият сос е готов. В тигана слагам малко мазнина и мога да започна печенето на месото, като през това време ще си нарежа и необходимите зеленчуци. Няма да претъпкам тигана, за да може да се пече по-хубаво и по-бързо да хване златист цвят. Виждате, получава се страхотен цвят. Това е защото приготвяме месото по правилния начин, а и заради самите качества на месото. Отвън ще има хрупкава коричка, а отвътре ще е много сочно. Месото вече е готово, като за кесадиите няма да използвам най-вероятно цялото, така че ще имам и за вечеря. Тук нарязах зеленчуците, които са подготвени, вкусил съм ги само с малко лимонов сок, защото ако им сложите сол, веднага ще пуснат вода, която не искаме в кесадиите, защото ще ги разводнят отвътре. Остана да нарежа само малко сирене, което в моят случай е чедър. Може да използвате кашкавал или някакво друго ваше любимо сирене. Монтерей Джак също е много подходящо. Чедърът също е готов. Остана да нарежа и месото, което сега ще опитам, за да видя как се е получило на вкус. Направете го много ситно, за да могат да се получат кесадиите по-тънички, защото ако имате големи парчета зеленчуци или месо, няма да може да станат така хубаво равни. От пикантния пипер и ригана, както и кимьона, месото се е вкусило изключително добре, а отвътре е останало сочно. Съответно и нашите кесадии също ще бъдат прекрасни. Започвам сглобяването, като в сух тиган, както вече подчертах. Слагам една тортилка, като съм си взел от сравнително по-малките, защото се работи по-лесно. Не трябва да е много силен котлона. Слагам на половината от тортилата чедър,
бързо поръсвам месо. Между другото, ако използвате месо, което е останало от преден ден, е хубаво да го позатоплите предварително, за да може по-бързо да се разтопи чедъра и да се запече quesadillата и около 1-2 лъжици от зеленчуковият микс. Отгоре поръсвам още малко чедър и може да завием наполовина. Притискам леко с помощта на шпатулата и слагам едно фолио отгоре, за да може по-бързо да се нагрее вътре и да се разтопи чедър. След 1-2 минутки мога да завъртя. Трябва да се получи ето такъв приятен златист цвят. И оставям и от тази страна за около минутка. А сега идва моментът, в който ще ви потекат лигите. Quesadillата се получи изключително вкусна, приятели, с хубавото пилешко месо и свежото сосче. Между другото, горещо ви препоръчам да опитате соса, дори да нямате кориандър, защото от заквасената сметана и лимоновият сок има една приятна киселост, а пък авокадото дава една много приятна масленост. До цяло, изключително съм доволен. Ако вие по някаква причина не харесвате фастфуд или такъв тип храна, ще оставя тук препоръчани клипчета, които може да видите. Съвсем наскоро приготвихме страхотни пилешки паржоли от бут на село, заедно с гарнитура от горски гъби и ориз. Може да проверите и да си приготвите нещо такова. Искам само да благодаря отново и на фирма Лудогорско пиле за помощта при реализирането на тази рецепта. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви отново в следващото видео. Чао, чао!